Не им давам да обикалят, на там от има жици, виж и там има жици, там има жици. Само е тук от този кръг. Изгуби си като жешки олегле, бе! Как си, що си? Бе, що ти кам, бац? И също. Тя горе-долу съм добре, като видиш, па ти си се смеил за тези 20 години. Ти как си, що? Абе, аз съм добре, ама има един проблем, да, бе. Какво, бе, козей? Козей! Стана стар ерген, не знам, ще го правим вече, мразна ми от него. Но я ти се оплаче ми, моята щерка остана стара мамака. Я не знам, що да правим вече. Още внуци не съм видела, усещам, че фрълим фира. Абе, що бе така, да ти предложим нещо? Какво? Познаваме се отдавна, израснали сме заедно. Ако сакаш да ги срещнем, ако се решат да се вземат. Ева тогава да викнем щерката. Бихтерка, си, ма. Бихтер! Що, мамо? Те с чичата козей се познаваме от отдавна, израснали сме заедно. Па решиме да ви ожениме с сина му. От и он е стар ерген. Ти що чека? Дай първо да го видим. Нема ядо. Щом сакаш да го видиш, те го сино, да видиш що за стока. Абе, синко, коя тая, бе? Гледай са, я две съм си намерил. Сакам и двете да ги вземем. Добре, да, мако това микрофоно. Айде са. Дай, повтори. Гледай са, аз съм си намерил две. Сакам и двете да ги вземем. Ако не, нема да се жени. Две не може, бе, трябва една да си избереш. И двете. И двете не може. Чакай бе, наши. Може и двете или никаква сватба. Чекай бе, да. Дай и двете, да ги вземеш и това е. Ма чекай, бе, няма да те делим става, бе. Ще ме делиш. Газ те лъжи. И сега ще се разбрахте последно. Сега се разбрам и вие двамата се вземете и това е. Двойна сватба. Ти що че кажеш, бе? Тинички.
Ще връчи госпожа Даниела Кьосева, секретар на община Сапарева баня. Наградата за групата е 600 лева. Цветелин Славчев, Джелбата! Леко, леко ти. Ама бе, чу. Аз съм жар. Хайде да чао, ти да пада скъсва. Цветелин Славчев, Джембата, ръководителя на групата. Хайде, гитър бачеро, сирате грава, чиро. Динозавър Рекс. Какво да няма? За много да има, къде беше? Това грама се ни казва.